Това е ловно-рибарското изложение в Залцбург. Техните имена: Александър Сабанов, Обединени патриоти, ВМРО и Бюрхан Абазов, който е народен представител от ДПС. Те също са пътували в тези 4 дни до Залцбург на това международно изложение Лов и риболов. Точно така. Приключение, пътешествие, много ми харесва това допълнение. Ами да, това е на официалната страница, като отворим на изложението, това виждаме. Всъщност това е изложение, което наистина събира хора, които са любители на такъв тип приключения, свързани с лова и риболова. И сега, това са утвърдени разходи, т.е. те все още не са отчели командировките си в този срок. Трябва да кажем, че от БСП ни отказаха среща с двамата депутати, но заявиха, че те лично ще поемат разходите за тези пътувания, т.е. няма да са за сметка на нас, данъкоплатците. И сега към отчетените командировки, те са на другите двама народни представители. Ето, може да видиш. Александър Сабанов. Това вече са отчетени. Така. Ами да, защото така пише в справката на парламента, отчетени разходи. Неговият билет е още по-скъп. Да, сега те уточниха, че са пътували в различни дни, както спрямо програмата им е било нагласено. И полетите, и хотелите, заради това е разликата в цените на билетите. В случая неговия самолетен билет е над 2000 лева, 2133. За хотел са платени 1635 и командировъчните са в същия порядък 342 лева. Общо 4110 лева за пътуването до Залцбург за Александър Сабанов. В крайна сметка, като теглим чертата, сумата, която сме платили или би следвало да платим ние данъкоплатците, е 13 473 лева. Много или малко пари са това за няколко дни на ловно изложение? Въпросът би имал своя отговор, ако можем да знаем какъв е приносът на тези народни представители и какво са донесли те за нас, данъкоплатците, като ползи с ходенето си до Залцбург. Добре. Това ще ни каже обаче следващият гост. Предполагаме, че народните представители отказаха да участват. Господин Сабанов няма възможност да дойде в студиото ни по време на сутрешния блок, ни казаха от ВМРО.